Джало. Колеги, какво става, а? Маме ли в балабашките? Стига, бе. Аз да не ви преча, а? Абе, аз съм потомствен майстор, бе. Нема си мени ме балабашките, са моята си е по-голема. Запомни едно. Майстор лъкът ми е много по-добър от майстор лъкът ти. Запомни едно. Майстор лъкът ми е много по-добър от майстор лъкът ти. Йо, Повтарям за последно. Майстор лъкът ми е много по-добър от майстор лъкът ти. Колега Иванов, много ви моля, ако бъдете така добър и ни направите място, ще можем да пристъпим към полагане на хидроизолацията. На хидро какво? Хидроизолация Оптисил. Ей, няма да изолирате фицата, защото той трябва да се къпе. Ясен ли съм? Хидроизолацията, колега Иванов, има за цел да предпази тавана на съседите отдолу, а не господин Аврамов. Оптисил е циментова еластична смес, която много лесно се нанася и изолира на 100%. Абе, ей, аз съм готов да се фана с вас на 5 лева. Не. На 7 лева да се хвана на пас, че на кака пенка отдолу нищо не ви прокапи. Колега Иванов, не искам да загубите своите 7 лева, затова нека прекратим спора. Ние в Рьофикс стриктно спазваме технологията. Обедна почивка, продължаваме след час. За кокошка ти ще ми кажеш. Майстор лъкът ми е много по-добър от майстор лъкът ти. Йо!